18-то средно общообразователно училище Уилям Гладстон е разположено в сърцето на Стара София и има 110 годишна история. Паметник на културата от местно значение първа степен. Архитектурният блясък на сградата, проектирана от видните архитекти Кирил Маречков и Георги Фингов, е запазен и до днес и се развива в съзвучие с съвременните стандарти за отворена и модерна образователна среда. Училищният комплекс обхваща две сгради – основна и българо-японски център за образователен и културен обмен, както и обособени зелени пространства за отдих и социално общуване. Библиотеката с над 20 000 тома книжен фонд е желана територия за цялата училищна общност. Мултифункционалната зала, арт-ателиетата и откритите пространства за целодневни дейности създават всички удобства на модерната физическа среда. Дигиталният център на училището е първият такъв, изграден в България. Дългосрочен приоритет на училището е възпитаването в здравословен начин на живот и хранене, за което спомага изцяло обновената и модерно оборудвана кухня и столова. През последните години 18-то средно общообразователно училище Уилям Гладстон е най-голямото училище в България, в което се обучават над 2300 ученици и е притегателен, образователен, културен и социален център за цялата училищна и местна общност.